Добър ден, дами и господа. Казвам се Невина Стойчева. Благодаря ви, че сте тук и имам възможността да направя анализ на умението работа в екип. Едва ли днешно време е останал обява за работа или CV, в което въпросното умение да не се споменава под една или друга форма. Несъмнено, на всеки от нас ни се налага да работим с други хора, когато сме в офиса. Но дали всъщност това означава, че умеем да работим в екип? Ако зададете въпроса на някого, дали умее да работи в екип, автоматично ще получите отговора. Ами да, то нали работи с други хора? Разбира се, този отговор не е задоволителен. А според вас, какво означава да се работи в екип? Ако днес ние тук сме една група хора с общи интереси, то това ние сме група хора с общи интереси. Но ако ние сме една група хора с ясно поставена цел и задача, то тогава ние можем да се наречем екип. За въпросните умения за работа в екип стоят конкретни модели поведения. Това са поведение, умение за общуване, умение за решаване на конфликти, умение за вземане на решение, умение за организиране и планиране, умение за инициативност. А какво всъщност точно означава умението работа в екип? Това е комбинация от действия, които се извършват от двама или повече души или група, чрез които те допринасят чрез своите умения и индивидуалност за ефективното изпълнение на общата цел на компанията. За уменията за работа в екип стоят конкретни поведения. Човек работи в екип, когато допринася в опитите на групата за разрешаването на даден проблем, когато споделя собствено мнение, идеи и информация, когато взима активна роля, дори когато групата дискутира други идеи, когато подпомага за развитието и до разработването на идеите на останалите, когато демонстрира разбиране на екипните цели и задачи, когато демонстрира отдаденост към груповия процес, когато изслушва мнението на останалите и когато уважава чуждото мнение, отворен е и е подкрепящ към останалите. Но коя всъщност е движещата сила един екип да бъде успешен? Това е доверието. Доверието е символ на успешния екип. Без съмнение няма как една група хора винаги да бъдат на едно и също мнение. Те няма как, когато няма доверие помежду си, да приемат чуждите идеи, да се сработват, да се кооперират и съответно да постигат поставените цели. Но какво всъщност представлява доверието? Доверието това е вяра в почтеността, в компетентността, в лоялността, в последователността от действията на един човек, както и готовността да му се довериш. Ако сте лидер или дори член на екипа, вижте кои са петте златни правила, които окуражават един екип да бъде успешен. Златно правило номер едно. Намерете неща, които да се приемат лесно от екипа. Това означава да поставите една обща цел, в името на която всеки да си свърши работата съвършено. Златно правило номер две. Това е признанието на добрия екип. Много е лесно всички успехи да се предпишат на лидера. Но всъщност 90% от успеха зависи от екипа. Затова лидера е този, който трябва да отдава своето признание към екипа за неговия принос в успеха на компанията му. Златно правило номер 3. Накарайте хората да се разбират по-добре помежду си. Златно правило номер 4. Накарайте хората да си съдействат по-добре. Златно правило номер 5. Не очаквайте това да се случи за една нощ. Това е по-скоро дългосрочен проект, отколкото краткосрочен. Отнема време един екип да се сработи. Важно е да се поставят малките стъпки, а големите дела ще дойдат след това. Работата в екип ни учи на това да бъдем колегиални, да бъдем гъвкави, да се доверяваме един на друг. Позволява ни да се научим на отговорност, на отдаденост, на сътрудничество и на това как да се приспособяваме към различни ситуации и характери. Работата в екип ни дава
умение да се адаптираме, да приемаме чуждите мнения и идеи. Работата в екип осигурява една стабилна среда, в която недостатъците на едни членове от екипа се компенсират от уменията на други. Именно в тази симбиоза се състои успеха. Позволете ми накрая да ви разкажа една притча за старото муле и успешната работа в екип. Един ден човек излязъл с колата си на път, шофирайки като стърпило за нещастие и падна в канавката. Наложило се да потърси помощ. Наблизо имало ферма. Запътил се натам и фермерът на драго сърце решил да му предложи най-старото си магаре. Мъжът погледнал скептично, не вярвайки, че това магаренце ще успее да му помогне. Но няма друг избор, трябвало да му се довери. Отишли при колата, прегнали магаренцето. Фермерът извикал: «Давай, Джак, давай те, давай, Лорик!» И магаренцето с лекота извадил колата. Мъжът останал доволен, впечатлен, погалил главата на магарето, но няма как да не забележи, че фермерът извикал няколко имена преди това на магарето. Съответно попитал фермера защо е сторил така. Фермерът се усмихнал доволно и отвърнал мъдро: «Старият Лорик е напълно сляп, но докато вярва, че е част от екипа, никога няма да откаже да тегли». Вярвам, че с тази презентация съм дала една добра представа за това как всеки от нас да намери своето място в екипа. Благодаря ви!